Добро утро! Валежите спряха и през деня облачността постепенно ще намалява. Ще продължи да духа умерен североизточен вятър. В източна България ще бъде и временно силен, но въпреки това дневните стойности ще са малко по-високи от вчерашните. Между 7 и 12 градуса очакваме след обед. В София максимална температура около 7 градуса. В планините до обяд ще бъде предимно облачно и на отделни места ще превалява сняг. След обед облачността ще намалее. Ще духа до умерен североизточен вятър в планината. Максималната температура на 1200 метра. Височина ще бъде около и малко над нулата. На 2000 метра се очакват около минус 5 градуса днес. През почивните дни в Западна България ще бъде предимно слънчево, на изток предимно облачно и на отделни места там е възможно да има слаби превалявания от дъжд. Сутрешните температури ще бъдат предимно между 0 и 5 градуса. Дневните стойности малко ще се повишат и ще бъдат предимно между 10 и 15 градуса. През новата седмица затоплянето продължава в понеделник и вторник с малко повече облаци, но в сряда очакваме много слънце. Такава е прогнозата. Тази сутрин продължава. Инцидент или умишлено деяние? Какво точно се случи в международното въздушно пространство на Черно море? И тлее ли напрежение между Съединените щати и Русия след свалянето на американския разузнавателен дрон пак над водите на Черно море? Мой гост сега е генерал Константин Попов, бивш началник на отбраната. Добро утро! Добро утро! Генерал Попов, ще изгледаме заедно едни кадри, които показват точно момента, в който сякаш има съприкосновение, но при всички положения има едно действие, което за мен е странно. Изхвърляне на гориво от страна на руски самолет Су-27. Кога се прави това? В каква ситуация се изхвърля гориво? Очевидно, това са преднамерени действия, които целят да се провали мисията, която изпълнява МК-9, така се нарича безпилотния летателен апарат. Тези предумишлени действия, естествено, са довели и до този инцидент. Предварителното изхвърляне на гориво и последващия сблъсък, така да го кажем, всъщност говори, че това е непредумишлено действие. Самия сблъсък. Няма нужда да изхвърляш гориво, ако ще правиш таран. Така че това е, по-скоро ми се струва, грешка на летеца в конкретната ситуация. А иначе, че има определено задача да бъде провалена тази мисия, тук въпроси няма. Тоест, вие се съгласявате май с версията на Държавния департамент на Съединените щати, които казват некомпетентност на руските пилоти. Един опитен пилот не би направил така. Ами, очевидно е, че има изнервеност и в командването на военновъздушните сили на Русия. Очевидно и има пренахъсване на летателния състав. На всяка цена тази мисия да бъде провалена, да се покаже и да се демонстрира решителност. И когато се премине една определена граница, се достига до това положение. А само за безпилотното летателно средство ли е имало опасност, т.е. той да бъде увредено, да бъде приземено, или за самите самолети, които извършват тези маневри? Имало ли опасност за тях? Ами, ако се развие ситуацията по-нататък, разбира се, че има и опасност, а трудно е да оцелиш едно витло, разбирате ли. Това е някаква случайност. Тоест, всички тези маневри, ако са били, можеха да доведат и под друг край. Важното е тук наистина да видим защо са правени тези маневри толкова интензивно, преминаване на такава малка, на такова малко отдалечение, защото обикновено това се прави, когато имаш управляем самолет с пилот, който искаш да му покаже своята решителност, че ще действаш, неговите нерви неговите нерви да не издържат и той да промени начина си на поведение, който явно не одобряваш. А тук няма пилот самолета, както се казва. Този, който управлява самолета от Невада, най-вероятно не се страхува от такива. Имат ли право обаче Съединените щати да разполагат подобни дронове, разузнавателни дронове за наблюдение, точно на това място, което са били? Русия има ли право да им въздейства? Какво казват правилата? Това е международни води, международно въздушно пространство.
Русия въвела някакви ограничения, тъй като от тази акватория, това въздушно пространство, те провеждат бойни действия. Защо е въвела тези ограничения? Един уважаван от мен е специалист, каза, за да се предотвратят сблъсъци. Е, всъщност резултатът е точно обратни. Опитайте се само с ваши думи сега да ни разкажете какво се е случило. Видяхте и вие кадрите, нашите зрители също няколко пъти ги видяха. Какво се случва? Имаме си един дрон, който е доста широк, между другото, около 20 метра. 20 метра е разпределеността на крилата. 20 метров наблюдателен дрон. Руските самолети са дигнати специално по тази линия, нали така? И какво правят те? Как едното му витло, примерно, е увредено? Сблъсък ли е имало? Как си го обяснявате вие? Очевидно, както се казва, е имало допир на метал с метал. Това от изхвърляне на гориво или от въздушна струя не може да бъде повредено това витло. Очевидно е имало някакъв сблъсък, но самият сблъсък, според мен, пак да кажа, изглежда непреднамерен. Преднамерени са действията, тази агресия и проблема е поставянето на задачата. Проблема е поставянето на задачата по какъв начин е формулирана. Ако са казали на всяка цена провалете тази мисия с всички възможни средства, това може да е довело и до този инцидент. Да, вие казахте, че може и самите изтребители реално да бъдат засегнати от един такъв удар. Може реално да се стигне разбира до инцидент, ако примерно крилото се щупи. Разбира се, че може. Да се стигне до авария. Питам ви сега следното нещо. Ще има ли битка сега за това, кой ще извади дрона пък от водите? И възможно ли въобще този дрон да бъде изваден? Някъде видях оценки, че е на дълбочина около километър и половина. Да, различни са. Някои съобщиха 900 метра дълбочина и така нататък. Възможно е да бъде изваден дрона, има специализирани средства. Дали ще бъде изваден и какъв ще бъде ефект от изваждането, вече не е много сигурно. Защото, така както обявиха Съединените американски щати, те са предприели мерки тази информация, която е била на дрона, да бъде ликвидирана и така нататък. Според мен тук трябва да се види малко по-голямата картина. Тези действия, тази решителност, която иска да демонстрира руското военно командване, казват, Черно море е наше. Не ни се бъркайте в Черно море. И това вече задава една друга политическа линия. Само, че през лятото си спомняме, че Съединените щати обявиха, че разработват стратегия за Черноморския регион. Едните казват, Черно море е наше, другите пък разработват стратегия. Това е сблъсък на техните интереси, на едните и на другите ли? Това е сблъсък на много интереси. Аз много пъти съм казвал, че Черноморския регион отдавна е в световния фокус. Нека да си го припомним това нещо. В Черноморския регион се развият събития, които определят не само бъдещето на Черноморския регион, определят бъдещето на Европа, а защо не и разместване на световните геополитически пластове. България е черноморска държава. Това какво означава за нашата сигурност? Трябва ли нещо да предприеме в контекста на всичко, което коментираме до момента? Очевидно е, че трябва да се предприеме, очевидно е, че трябва да се стабилизира, отбраната да бъде приоритет, трябва да има повече финансови ресурси и във връзка с предишния ви разговор, важно откъде ще дойдат тези ресурси. Чух министъра на отбраната да казва да, надяваме се на 1,8, така както беше планирано преди години да достигнем 2%. Само, че това беше планирано преди да започне военния конфликт. Моето желание и според мен една разумна политика предполага по-сериозен процент за отбрана, предвид всичко това, което става около нас и предвид картинките, които гледаме. Виждате ли политическа воля за това? Обаче и какъв може да е този процент на фона на това, че всички сектори, всяка една сфера казва, ние искаме. Тук страдаме от кризата. Първо беше COVID-пандемията, след това войната. Разликата е войната. Винаги и преди това всеки е искал. И аз съм искал, и всички са искали. Но тук имам един сериозен конфликт. Този конфликт, казваме, има възможност да се разрасне. Има възможност да стане много по-кървав. Има възможност дори, не особено голяма, защото се полагат усилия в тая посока, да напусне границите на Украина. И когато всичко това е пред тебе на няколко стотин километра, ти да се правиш, че не го забелязваш, не е особено разумно. Между другото, само едно леко отклонение, ние казваме, да, всички сме за мир, всеки нормален човек е за мир. Искаме бързо да приключи този военен конфликт, да не се разраства. Но много е важно как ще приключи тази война. Защото, както казва и генерал Жеков, изходът от войната предопределя бъдещето
на много поколения след нас. Можем ли да използваме и правим ли го до момента достатъчно категорично импулса покрай войната в Украина за модернизация на българската армия? Да бъде тя там, където е място, да имаме съвременна, адекватна, модерна армия. И тук директният ми въпрос, може ли да се използват модели като този, който се предлага в момента на Словакия? Давате вашите мигове, даваме ви, съюзните държави ви дават 900 милиона, почти 1 милиард. За да се стигне до там, всички казваме, че трябва да има стабилно правителство. Факт. Но това е едно от условията. Според мен не по-малко важно е да има и компетентно правителство. Компетентно правителство, което да има силата, волята, знанията, навиците и уменията, да може да преведе нацията, български народ, българите през това минно поле, което исторически момент ни е предложило в момента. Една от тези стъпки, разбира се, е гарантиране сигурността на нацията, на хората, на нашето спокойствие, възможността ние да отреагираме на такива огромни предизвикателства, каквито са тези, които виждаме на тези картинки, на тази ужасна война. И тук, за да мина и към вашия въпрос, има най-различни решения. Въпросът да не изпуснеме момента. И това го каза Тиери Бретон, мисля, че вчера. Стига сме правили планове, дайте да действаме. Дайте да действаме. Вижте обаче какво правим ние. Не мислим сякаш толкова дългосрочно и дълновидно, а по-скоро гледаме да ремонтираме нещо, което е с угасващ живот. Ремонтираме старите двигатели на миговете. Това ли беше най-доброто решение? Защо се оказа, че България не може да купи дори изтребители втора ръка на лизинг? Тук това е един въпрос, който не е зададен на правилния човек, просто защото аз като летец съм пристрастен. Аз искам българската авиация да лети. Искам българските летци да летят. Искам България да има жива авиация. И затова смятам, че това решение за закупуване на 6 двигателя на 26 милиона лева да даде малко въздух на българската... Милиони, за това ли? Просто да, за да е жива българската авиация? Защото ако разрушиме една система, тя след това много трудно се възстановява. Ако спреме да летиме, хората ще загубят желанието там да ходят, да работят, да упражняват професията си. След това трудно се възстановява това нещо. Но това го казвам като пристрастен човек. Дали има и друго решение, словашкото решение, на мен също ми изглежда доста разумно. И не само това решение, което за МиГ-29. Спомните си, говорихме, че сме изпуснали момента за сделки, когато, да речем, е било възможно. Ако е възможно и сега да се намери някакво подобно решение, защо пък не? А докато чакаме да дойдат F-16, които ще са модерни и ще бъдат изцяло нова ера в българската военновъздушна авиация, какво трябва според вас да направим? Да, усъвремяваме сега тези двигатели, даваме им малко живот, но трябва ли да има и още едно решение отвъд това? Ремонта май не е достатъчен само. Ремонта не е достатъчен и тук притеснителното е като че ли факта, че Министерството на отбраната като че ли почна да губи своя оптимизъм за намиране на това решение, което между другото е продиктувано и от факта, че министъра на финансите не е особено голям оптимист за финансовата стабилност на България в бъдеще. Според мен това са нейни заключения. Благодаря ви, генерал Константин Попов, гост на тази сутрин. Важните теми, свързани с сигурността и отбраната на страната ни. Как пък един формуляр за лечение в чужбина на рядък вид тумор може да се окаже предизвикателство и какво се случва, когато за заболяването липсва лечение в България? Вижте в репортажа на Бесте Събри. Това му бяха любимите колички да си играе. Моята диагноза е ретинобластом. Двустранен ретинобластом, който е наследствен и генетично може да се предава. За да предпазят детето си, Димо и съпругата му решават да се установят във Франция още преди раждането му. В България от една болница ми поискаха 8000 лева за генетично изследване, точно да изследват мутацията. И ми казаха, че не може да се планира лечение преди детето да се роди. Така във Франция детето се ражда здраво през 2018. На 10-я ден има осъществен очен преглед под анестезия. Обяснява ни се, че има малки лезии. На 17-я ден му е първата лазерна операция и след което следва прегледи на всеки 3 седмици. Имаше около 2 или 3 операции и зрението му е запазено напълно на 100%, след което тези прегледи продължават до 2020 година, когато в септември се появява тумор в мозък
До края на декември имаше много химиотерапии. 3 или 4. Насочват се към Швейцария, за да продължат лечението. Подавах първите документи за лечение в Швейцария с протон терапия. Започна едно забавяне на документите за издаването на формуляр S2, който позволява лечението извън страната. Процедурата е много бавна, въпреки че ни се обяснява, че срокът е максимално добър, 1 месец, но когато едно дете има тумор в мозъка и където и да било, не трябва да се чака. От здравната каса отговориха писменно. Заповедите за одобряване на заплащането на лечението и формуляри S2 са издадени преди изтичането на едномесечния срок и преди датата на започване на лечение на детето, в съответствие с представената оферта и плана за лечение от лечебните заведения в чужбина. Лечението приключва. От болницата в Швейцария го съветват ядрено-магнитният резонанс да се прави на всеки 3 месеца. От болницата в Швейцария ни казват, че най-добре е да се прави при тях магнитния резонанс, тъй като ако има рецидив, химиотерапията може да започне веднага, без да се чака каквото и да било време. Но ако имаме естествено формуляр S2 издаден за минимум период от 6 месеца, което здравната каса ни отказва с обяснението, че не могат да издадат за повече от 3 дни, тъй като няма калкулирана цена. Ние трябваше да чакаме 3 седмици, трябваше да изпратя някой в България да направи това запитване, да попълни наново документи и съответно за този период тумора продължава да расте и да се разсейва. Издаваните формуляри, вида и периода на лечение заложен в тях не се определят от Националната здравноосигурителна каса, а се основават изключително на плана за лечение и офертата, представени от чуждото лечебно заведение и приложени към съответното заявление. Националната здравноосигурителна каса не може да издава удостоверителен документ за планово лечение само въз основа желанията на заявителя, без искането да е подкрепено от съответните документи от страна на лечебното заведение, което провежда лечението. По думите на бащата, след изследване става ясно, че заболяването е прогресирало. И така детето ни предлага да остане на палиативно лечение, т.е. поне да не усеща болка до 28 януари 2023. Тогава почина. Видях, че са доста заявления, отговаряно е, нали, веднага, но това не означава, че валидността на формуляра е обхванал нужния период. За мен е по-важно да се помисли върху въпроса издадения формуляр S2 с какъв срок на валидност да бъде. Става въпрос за заболяване, което не можем да го предвидим. По-скоро да се даде възможност на комисията да преценява за всяко едно заболяване какъв да е срока на валидност. От Здравното министерство посочиха, че въпросът е от компетенциите на НЗОК. Всяко правителство идва, започва с обещанията предизборните, че от утре пациента е в центъра на здравеопазването. За съжаление, това не се случва. Видяхме през годините как много българи не дочакаха своето лечение. Като незрящ, Димо казва, че реално не може сам да си попълва заявленията, затова и процесът е още по-труден за него. Освен, че заболяването е агресивно, агресивни са и решенията на здравната каса. Димо казва, че ще продължи да се бори за законова промяна, с която да се измени процедурата за лечение на деца с редки заболявания. За тази сутрин, без те Сабри. Малко от нас си спомнят какво са правили миналата седмица, да не говорим за миналата година. Аз ще ви върна през 2018 година и месец февруари. Едно момче със сигурност си спомня какво се е случило тогава, тъй като именно следствие на катастрофа той губи единия си крайник, но пък печели живот. Не знае обаче кой е човека, който му подарява този живот. Човекът, който го спасява на една от българските улици и натоварено шосе. Станимира Атанасова работи по тази тема и се опитва да намери спасителят на персиян Еленков. Здравей, Станимира. Добро утро, Злати. След това прекрасно начало, както представи ти историята, за мен е огромно удоволствие днес да сме тук и по-важното да говорим за това, че сме открили неговия спасител. Кажи ми първо как е възможно. Един човек те спасява. Катастрофа, той се отзовава бързо на място, той е лекар. Само че ето това младо прекрасно момче не знае кой е човекът, който му спасява живота. Странно звучи, нали? Да. За мен самата звучи така. Звучи малко като сценарий за филми, за много хора, сигурно като нагласено, но това е самата истина. И е толкова хубаво, че е реалност. Знаеш ли, аз си задавах същия въпрос като теб до момента, в който не се срещнах с спасителя в лицето на доцент Светлин Цонев, изключителен човек.
Той ми отговори така. Когато видиш пострадал човек, запомняш физиономията му, запомняш очите му. Изключително силни думи. И той казва, ние като лекари не можем да си представим онази физиономия, онези очи, които сме видели тогава при инцидента, да звъннем и да разберем какво се е случило. Той добави и следното. Като лекар съм спасявал много хора, но ние не помним това. Ние помним онези, които не сме успели да спасим. Нямах смелостта, не можех да си причиня това сам на себе си, да разбера, че се е случило най-лошото. И знаеш ли, тъй като говорим за цифри, говорим за години, 5 години назад, най-интересното, че тази история стоя една година в моя тефтер. Аз имам навик да си записвам на дадени неща, особено когато попадна на истории. Една година стоеше на една страница най-отгоре. Отлежаваше. На моменти си казвах, добре, до кога чакаш, какво чакаш? И сега, когато се замислям и се връщам, се усмихвам, тъй като явно е трябвало точно в този момент да я разкажа. А колко време отне между появата на вече твоята история, която ти разказа, и всъщност именно благодарение на нея се разкрива кой е спасителят? Точно с цифри, в 16:35 мина в 120 минути. 2 часа по-късно Персиан ми написа във Фейсбук. Имам чудни новини за теб. Откри го, или по-скоро той ме откри. Не можех да повярвам. Никога не съм вярвала, че толкова бързо можем да открием спасителя, защото аз вярвах, че този човек знае за Персиан. Вярвах, че той просто е решил това да е едно добро, което да не иска да се дава гласност. Иска да остане анонимен. Хора, точно така. И така вярвах. Всъщност, какво ми казва обаче лекаря? Той казва, аз много уважавам коментара на Светослав Иванов. И останах случайно. И продължих случайно да гледам предаването. При което казва, в момента, в който чух тази история, която знаех, че е моята, не бях сигурен. Звънах на майка си да проверя, звънах на хората. Той е бил на тогава на семинар в Правец. Звънах, за да потвърдят, че датите са били тези и тези. И всъщност 12 март се оказа щастлива дата и за двамата. Настръхнах. Нищо случайно обаче няма, независимо какво смята спасителя. Аз ти предлагам сега да видим накратко историята на Персиан и вече откритият негов спасител в следващите минути. Валеше дъжд. Видях обърнатата кола. Тежко пострадал момче. Само един човек вида да се стече на помощ. Не исках той да умре на магистралата. Човек, който все още се опитвам да открия. И много се надявам, вие и вашите зрители, ако знаят човек, който им разказвал история, как момче е катастрофирало на 20 км от София на магистрала Хемус. И ако може да се свържа с него, много искам да го видя. По-малко от 2 часа след излъчването на репортажа, спасителят реагира. В неделя, когато излъчихте нещата, тогава се обадих на майка ми и почнах с това, нали, помниш ли, че се беше случило еди какво си. Тя каза, да, помня. Ти тогава не искаше да говориш и каза само, направихме каквото трябва, не знам дали ще оцелее. Това е един спомен, който и като човек, и като лекар беше ужасен за мен и честно казвам, в годините съм се опитвал да го забравя. Абсолютно откровено го казвам. Това, което помня е, нали, видях крака, видях тежката катастрофа и видях един човек, който ми говореше. И ми говореше спокойно и така комуникираше и всичко останало. Това, което беше в главата ми тогава, беше, че трябва бързо да го извадим оттам и бързо да бъде трансплантиран до болница. Видях, че той човек е в шок в такива моменти, дори да изглежда така доста адекватен, за секунди се променят нещата и не исках, честно казано, той да умре на магистралата. Това беше мисълта ми. Тогава трябваше да се направи турникет на крака. Помня, че опитах по един начин, след това извадих колана му и вързахме крака. Шофьора на линейката страшно много помагаше, защото трябваше да го извадим от храстите, където беше, и тръгнаха. След което тръгнах и аз. Месеци, години след това съм си мислил да се обадя. Знаете, има колеги навсякъде. Просто да знам какво се е случило. Защо не го направихте? Когато помагате на пострадал човек или на болен човек, помните физиономия, помните очите. И ако отсреща ви кажа, че се е случило най-лошото, телефона, аз не исках да живея с тази мисъл. Казвам го като човек. От най-ужасния ден как се промени след последната неделя, този 4 февруари?
Първата мисъл е, той е жив, защото, честно да ви кажа, ако за него е облегчение да се видим, това е облегчение и за мен. Защото иначе е един спомен, в който просто си казваш, да, дано да е, да се е случило най-доброто за този човек. Това няма да е вече един спомен, който искам да забравя. И включително гузна съвест, защо не съм се обадил, нали? И виждам, че е един реализиран човек, който се бори и който е пример. И една от причините да се съглася изобщо да се появим по този начин, е, че това всъщност е добър пример. Той е добрия пример, той е героя на историята. История за спасители и за спасени. Тези хора имат много силна връзка и ще имат според мен цял живот. Искам да те питам обаче, това момче Персиан, той е толкова оптимистично настроен към света, дори след случилото му се. Действително ли е такъв и при твоите лични срещи с него? Как един човек, загубил крайник, не се озлобява дори срещу онова, което се е случило? От това, което усетих, аз съм сигурна, че това не е само за предкамера. Персиан и всички от тези момчета, които са част от отбора, са такива в живота. И знаеш ли защо? Защото пред тях има избора. Дали да се върнат и да живеят в онзи момент от миналото, хората, които са били, или да продължат и да бъдат щастливи. Тези хора са вдъхновяващи. Аз отправям призив към всички, които гледат. Когато имате възможност, когато играят в София, да кажем, отидете и погледайте. Обещавам ви, че ще се вдъхновите, ще се отрезвите. Тези хора ще ви мотивират. Те са страхотни просто. А още по-мотивиращо е, че Персиан ще се срещне с неговия спасител на живо и това зрителите на BTV ще могат да го видят. Точно така, в неделя, в главната роля, в 120 минути, двамата за първи път заедно пред нас като зрители, в една емоционална среща, сигурна съм както за тях, така и за всички нас. Благодаря ти, Станимира. Един материал и твой труд далеч отвъд измеренията на спорт. Чисто човешки и много силен емоционално. Тази сутрин продължава кратко прекъсване, след това новините в 9 с Виктория Готева. Не пропускайте и срещата ни с Георги Господинов, който издава малко. След номинацията за Букър има нова номинация. За какво и тя ще разберете, ако останете с нас до края. Добро утро! Вие сте с новините в 9. Очаква се днес Финансовото министерство да оповести съдържанието на пакета промени на данъчните закони, които трябва да влязат в сила, ако бъде приет проектобюджетът на министерството. Предвидено е увеличение на тол таксите, както и увеличение на акциза за електронните цигари. И още да се регламентира ДДС при рисковите стоки и да се приемат разходи за увеличение на командировъчните разходи. Предложенията вече предизвикаха недоволство от страна на някои бизнеси. Увеличението на тол таксите, например, може да доведе до увеличение на цената на хляба, казват от Съюза на международните превозвачи. А от бранша на ресторантьорите отчитат по-ниско потребление. Чуйте още. Трябва да е ясно на всички, че когато се увеличат тол таксите, тази цена ще бъде платена от всички български граждани. Всяка една транспортна услуга ще включва и разхода за тол такси. Съответно, този разход ще се калкулира в цената на всяка една стока, която се превозва с камион. И оттам насетне крайната цена я плаща потребителя. А в момента спрямо 2019 имаме три пъти по-високи разходи за всичко. Доставчиците през месец дигат цените поради доставките, поради транспорта. Но и крайните цени се промениха. Да, крайните цени се промениха, за съжаление трябва да ги вдигаме, с което обаче от друга страна намалява и потреблението, тъй като хората нямат повече пари в джоба. Потреблението наистина намалява четвъртото тримесечие на миналата година и това е резултат от замразяването на тази политика по доходите и недофинансирането на много сектори. Полицията в Пловдив е задържала двама души по случая с 52-годишната гадателка, която беше залята с киселина на Учи BTV от свои източници. Те са от Враца, криминално проявени са. Все още не е ясен мотивът. Изяснява се дали не са действали по поръчка или е лично отмъщение. Към водещата икономическа тема от седмицата. 11 американски банки ще подкрепят с общо 30 милиарда щатски долара изпадналата в затруднения First Republic.
Средствата ще бъдат прехвърлени под формата на депозити. Сред подаващите ръка са големи финансови институции, като Bank of America, Goldman Sachs и JP Morgan. Клиентите на First Republic също започнаха да теглят парите си, а цените на акциите паднаха. Затова големите банки искат да гарантират, че ще продължи обслужването на клиентите на тази институция. Притесненията зад океана са, че и при First Republic може да последва срив, като при Silicon Valley Bank и Signature Bank. И към войната в Украйна. Президентът Зеленски отдаде почет на цивилните жертви, загинали при руската бомбардировка на театъра в Мариупол преди година. Преди година руската войска извърши едно от най-ужасните престъпления в тази война. Руски бомби разрушиха театъра в Мариупол. Сградата, която беше използвана като убежище. Жени с деца, бремени, възрастни хора се криеха вътре. Все още не знаем точния брой на жертвите. Стотици хора, хиляди. Надписът «Деца» до сградата ясно показваше на Русия кого атакува. Една от многото подобни мишени. За всяка от тях държавата на злото ще си плати. Над 200 ареста в Париж, след като хиляди излязоха на протести срещу одобрената пенсионна реформа на френското правителство. Наложи се полицията да използва водни оръдия и сълзотворен газ, за да овладее ескалираното недоволство. Законът предвижда повишаване на пенсионната възраст от 62 на 64 години, а това не се одобрява от голяма част от французите. Поради несигурността дали текстът ще получи одобрение в долната камера на Националното събрание, правителството прибегна до конституционното правомощие да заобиколи законодателите. Това означава, че решението е прието на практика без гласуване. Следващата емисия новини е в 12 с Ивайло Везенков, а сега тази сутрин продължава. Какво ще е времето днес и през почивните дни? Отговорът от Натали Трифонова. Здравейте! Днес няма да вали, облачността постепенно ще намалява. Ще продължи да духа умерен североизточен вятър. В източна България ще бъде и временно силен, но дневните стойности ще бъдат по-високи от вчерашните. Между 7 и 12 градуса очакваме след обед. В София максимална температура около 7 градуса. В планините също след обед облачността ще намалее, ще духа до умерен североизточен вятър. Максималната температура на 1200 метра височина ще бъде около 1-2 градуса, на 2000 метра около минус 5. През почивните дни в Западна България ще бъде предимно слънчево, а в източна ще се задържи предимно облачно и на отделни места е възможно да има съвсем слаби превалявания от дъжд. Сутрин ще бъде студено с температури около нулата, но дневните стойности ще се повишат и максималните ще бъдат предимно между 10 и 15 градуса. През новата седмица затоплянето ще продължи. В понеделник и вторник ще има променлива облачност. В сряда ще се радваме на много слънце. Такава е прогнозата. Хубав ден от мен! Предполагам съпоставимо като усещане с онези, които са стъпвали за първи път на континенти или на най-високите ни върхове. За първи път български писател е номиниран за престижната награда Букър. И този писател сега е в нашото студио. Георги Господинов, номиниран за наградата Букър. Той е в дългия списък за романа си Времеубежище. Добро утро. Добро утро. Чувствате ли се действително така? Има ли такава емоция като човек, който е направил първа крачка, първия българин там, в онова наистина престижното? Да, има. Това става дума тук за международния Букър. Една награда, която наистина е може би най-престижната награда за отделно произведение, която се дава в света. И усещането, ще ви кажа, откъде идва. Всъщност, от това, че е много трудно книга написана на по-малък език, на български език, пробива на световните, на литературната, в литературната среда. И понеже никак не обичам да ни подценяват, а това винаги има това усещане, сега ми се така, удоволствието е от това. Ето, имаме тази малка стъпка.
Тази малка стъпка, обаче, веднага последвана от друга такава. Та ще видях какво сте написали в социалните мрежи. Ново 20, израз от 70-те, който си е активен и сега. Хората все още го използват. Новото 20 е, че след номинацията за Букър идва нова такава номинация и тя е на Европейската банка за развитие. Трябва да кажем обаче компанията. Хората, които са номинирани, са Орхан Памук, Олга Токарчук, много сериозна конкуренция. Нобелови лауреати и двамата. Това са, да, между двама Нобелови лауреати и още куп европейски писатели. Това дойде вчера всъщност, 3 дни след номинацията за Букър. Ами да, компанията е сериозна. За мен е някакси достатъчно, че съм в тази компания. Пък какво ще стане нататък, ще видим. Вярвате ли, че онова, което сте сътворил конкретно в романа Времеубежище, ще остане вълнуващо и интересно за читателите след години? Книгата се появи на бял свят на книжния пазар през 2022 година и си извървя своя път. Очевидно обаче продължава по този път. Смятате ли, защото вече романа ви го сравняват с неща като 1984 на Оруел? Всъщност това е винаги така теста за една книга. Аз имам естествен роман, излезе през 1999 и още се чете. Надявам се същата участ да постигне и Времеубежище. Минаха 3 години. За съжаление, тези 3 години препотвърдиха това, с което се разказва в Времеубежище. Всъщност едно от условията на Букър, което видях писано в статута, е да се оценяват книги, които са важни не само за момента, а които ще бъдат четени след години. А това цялото нещо, свързано ли е и с начина, по който една книга се позиционира? По който една книга е преведена, по който една книга изглежда дори. Вие сте ни донесли различни корици на книгата в държавите, в които тя излиза. Нека да кажем, всъщност към днешна дата, Времеубежище на колко езика съществува? На около 17 езика в момента е излязла. Предстоят още езици, така че да, на въпроса. Значи има няколко важни неща, които да кажа. Първо, че че всичко е някакъв процес, който тръгва от първите книги, който тръгва от първите номинации, че не винаги човек печели награди, не винаги е номиниран, че има доста разочарования по този път. Физика на тъгата беше номинирана за 7 от европейските и международни награди и не спечели нито една, след което вече имаше една швейцарска награда Ян Михалски. За Времеубежище това се случва след като все пак беше избрана за книга на годината на Нью Йоркър, на Гардиан, на Financial Times. Тоест има стъпки. Разбира се, преди това тази книга излезе на български и аз тук искам да кажа, че може би 20 години аз работя с едни и същи издатели, с Жене 45. Много хора стоят за това. И може би най-важните, като говорим за тази награда, нека спомена преводачите. Анжела Родел е преводачката на моите книги на английски и тя също в равна степен с мен е номинирана за тази номинацията награда. Номинацията е точно такава, номинацията заради красноречивия превод. Да, Анжела. За двама ни. Така че преводачите са също тази част от успеха на книгите. Изненадвате ли се вие понякога, когато виждате книгите си чуждестранните книжарници и участвате ли в процеса по подбор на кориците? В момента можем да покажем как изглежда английската Времеубежище, френската... Това е британската, има американската, френската, испанската, италианската. Това е много, за мен много интересен процес, защото виждаме наистина едни моменти, които се повтарят, едни елементи. В 3 от книгите поне има облаци и стаи. И това, аз много обичам облаци, това е нещо, което ми харесва. Явно има нещо, което художниците на всички тези корици улавят. Вълнуващо е да се видят колко са различни всъщност и в някаква степен сходни кориците на различните издания. Най-корицата на българското издание е на Нетко Солаков и тя се появява и на италианското издание, така че има и такива преплитания. Това е корицата на Писма до Галстин, на стихосбирката, която излезе преди месец в Италия. Тя пък е съвсем различна.
правейки такива препратки с куриците, с превода, с цялата тази система по написване на една книга към връзката и дори с другите книги на един и същ автор, няма как да не ви попитам за думата времеубежище. Тя се появява през 2011 година. Нали така? Не бъркам. Пак във ваша книга, в Физика на Тагата. Тоест, още тогава е имало онази искрица да се създаде, да се доразработи тази тема. Там героя всъщност се чуди защо няма бомбоубежища за време. Точно така. Да, в Физика на Тагата се появи заглавието на тази книга. До някъде е идеята. Всички книги правят някаква верига. Тоест, ако се четат отделните книги, ще се види как те са свързани, как едни мотиви от едната книга минават в другите. Явно това усещане за необходимост от защитено време се появява още в Физика на Тагата. Още през 11-та година го е имало. А от тогава правихте ли някакви постъпки? Пишехте ли така странично на фона на всичко, което е излизало между 2011 и 2022 година? Или просто когато си и дойде времето да разработихте съществуващата идея? Ами, всъщност идеята за това да се направи една клиника за минало, тази идея на Галстин е пък още по-рано, преди 20 години, но сериозно започнах да пиша книгата след 2016. За всяка книга стоят доста голямо изследване. Трябва да се прочетат много неща, които дори не влизат понякога в книгите, но те стоят като контекст на всичко, което пишеш. Така че от 2016 нататък сериозно тази идея и тази книга беше в главата ми. А една от също способностите на добрите книги е това, че части от тях заживяват и в нашия живот. Елементи, хората си откриват пасажи, определени думи, които използваме. Ето времеубежище, сигурно ще стане дума, която, дай Боже, ще използваме в нашия живот. А всъщност не знам дали трябва да си пожелаваме това да се връщаме или просто да си се наслаждаваме на настоящето. Но вие усещате ли, виждате ли в ежедневието си фрагменти от вашите книги, които си заживяват свой собствен живот? Къде ги виждате? Виждаме и непрекъснато някой ми пише и ми праща снимка, да речем, от спускащи се с три багреника от Пампорово на ски обути в потури скиори. Сякаш скиорството е закодирано в българските традиции от 19 век. Или някакви други неща, или тези понякога... Има един сблъсък описан около паметника на Съветската армия. Скоро ми пратиха снимки от това. Това съчетание на късно социалистически носталгии, на понякога националистически кич, в крайна сметка е част от времеубежище. И редовно получавам подобни снимки. Имам си един архив времеубежище, с който ги трупам. Интересна и обратната връзка на хората извън пределите на България. Нашия поглед, въпреки че и той не е еднозначен, всеки един от нас има индивидуален поглед върху събитията, които вече са отминали, но... Какво ви казват чужденците по време на срещите ви? Вие пътувате много, сега се връщате от Италия. Техният сблъсък с онези 70, 80, 90 години, в които някои искат да се върнат. О, да, даже сега в Италия отново направихме този експеримент. Попитах публиката, ако направим в момента един референдум, кое е вашето любимо десетилетие от 20 век? И така проверяваме дали книгата... Дали съвпадат идеите в книгата с това на хората от съответната страна? Ами да, те се вълнуват от това, защото всяка държава изпитва своите носталгии. Във всяка европейска държава в момента имаме дефицит на бъдеще, имаме връщане назад. Това е нещо, което се оказа общо за Европа, не само български патент. Тук е малко по-рязко, по-силно, но това го има навсякъде. Така че навън си говорим... Общо взето същите неща, които и тук. Книгата се разбира от тези читатели. А може би сме имали различен старт, но в крайна сметка всички се срещаме. Аз така си го представям в една точка някъде във време пространство. Да, може би не, че ние сме станали по-щастливи и по-напред, просто някакси тъгата се е разпростряла около Европа и сме се изравнили в това. Нещо, което обаче ни отличава или по-скоро отличава другите държави от България. В държавите, които вие посещавате, където правите презентация на своите книги и се срещате с читатели, периодичните издания, вестниците пишат за вас. Публикуват дори стихотворения не само на техните езици. Това беше една много хубава изненада преди месец в Кореле дел Сера, в Италия, които публикуваха стихотворения от новата ми книга и на български.
И така, моята издателка от Воланд беше абсолютно ентусиазирана, че тя е голям радетел изобщо на славянските езици, че се появява нещо на кирилица, нещо на чужд език, на чужда азбука, стихотворение и то. Това е прекрасно за тези вестници. Излязоха рецензии в El País, в Република, Кореера де Осера, в El Mundo, испанските вестници. И вижте, навсякъде... навсякъде, включително в номинацията за Букър, пише това е първата книга, написана на български език. Това е авторът е роден в Ямбол, България. Има една карта, ако отворите сайта на Букър сега, има една карта на номинираните автори. Всъщност това е карта на света. И там са отбелязани само държавите, от които има номинирани автори. И слава Богу, България на тази карта, на литературна карта на света, наред с големите литературни държави, с Франция, Германия, Испания, с източните държави, които правят голям пробив в момента, Южна Корея, Китай, Индия, с традиционно силните литературни държави, Мексико. Така че картите не са само икономически и политически, има карти на културата и ние там, ако мисля, че имаме ресурси за тези карти. Няма да се борим. Вие сте ресурс. Да, всички сме някакси ресурси. Да, и цялата съвременна плеяда от прекрасни автори, които пишат действително и сякаш не се съобразяват с това, че пазара е малък и е български, а по-скоро действително пишат към всички. Това е като ме питахте в началото, кое ме радва в тази номинация. Радваме това, че в момента ни гледат или слушат писатели, които те първо започват да пишат. Млади хора, които имат интерес към писането. И е много важно да се открехне вратата към това, че тук се създава добра литература. Както в момента знаем, че скандинавците правят добра литература. И добро кино. Американците и добро кино. Те са свързани нещата. В този ред не мисли, споменайки думата кино, притеснявате ли се някои от вашите книги и в частност Време обежище да бъде екранизирана? Мисли ли се в тази посока, тъй като аз дори си го представям визуално, но може би съм увреден от работата. Да, ще открех на вратата, че има продуценти, които чужди продуценти и режисьори, които се обръщат към романа, но като има нещо, ще стане. За момента да, на ниво интерес. Разговор. Да. И другото, което ми е също много важно, е важно за да очерта и пътя, по който вие ще продължите. Давате време на Времеобежище още да набере скорост, да спечели още, да се докосне до хората най-вече, mm-hmm. защото тя самата книга си пробива път. Или пишете вече нещо ново? Ами, готвя се да сядам да пиша нещо ново. Наистина, понеже книгата излиза на различни езици и някак си пътувам след нея, срещам се с хора, това отнема време, но съм решил да се затворя и да пиша вече след това гостуване, може би. Аз ви благодаря. Удоволствие беше Георги Господинов, който продължава да жене успехи и всяка една дума, която казвам в момента, дори не преувеличена, по-скоро опитвам се някак си да не така, давам изблик на думите и емоциите, тъй като се гордея за това, че имаме такива автори, които ни прославят по цял свят. Но надявам се, че и другата седмица ще намерите Времеобежище в нашето предаване, което започва в 6 и приключва в 9:30. Ние ще се постараем да сме с интересни теми, подходящи гости и подобаващо за това, което вие заслужавате. Желая ви прекрасни почивни дни. Останете с програмата на BTV, колегите от преди обед. Вярвам, те ще ви донесат много поводи за усмивки и добро настроение. Ще се видим в понеделник. До скоро!